Ще ме разрешите ли да поздравя вашите родители? Добър вечер на всички, които уважиха нашето тържествено събитие, посветено на християнското семейство. Благодарим ви, че сте тук. Ние много ви обичаме и искаме от сърце да ви пожелаем много семейно щастие, много щастливи семейни мигове и все така да сте горди и щастливи от вашите деца. Понеже знаем, че вие също много ги обичате и много им се радвате, затова решихте днес да отделим малко време, което да прекарате с тях. А тъй като ви чувстваме като от нашето семейство, голямото наше семейство в детската градина група Пчеличката Майя, ви поканихме заедно да направим този празник. Подготвили сме ви забавни игри, в които се надяваме да се включите с удоволствие и с усилие. Да пристъпим към първата игра. Първата игра се нарича "Прибери играчките". Вие знаете, че вашите деца много често обичат да се разхвърлят играчките, но им е трудно, нали така, да се ги прибират. За това ще повикаме по един родител, който трябва да помогне на своето дете да прибере играчките. И каня за първата игра детство Кристиян и Петя. Заповядайте, обичате. Браво! Аплодисменти за участниците. Нека ги да поканят по един своя родител,